Тази сутрин станах рано, точно в 5 сутринта, за да стигна на работа на време за първа смяна. Сънена не може да се настроя позитивно за началото на деня. Поне навън е хладно и трамвая не е претъпкан. Докато топлото кафе се полушваше в чашата ми с цветен мотив в дясната ми ръка, един ранобуден клиент влезе през плъзгащите се врати на магазина за хранителни стоки. Усмихнат възрастен мъж ме поздрави учтиво и изчезна някъде сред рафтовете. А междувременно се чудя как някой има енергия да пазарува толкова рано. Мъжът не се бави много. След минута-две беше на касата само с 2 вестника. Въпреки че очите ми се затварят, въпреки съненото ми лице, се опитвам да бъда учтива и усмихната. Някои от клиентите са бъбриви и не отказвам да говоря с тях. Жена ми винаги иска да чете вестника всяка сутрин, докато пие кафе. И аз винаги излизам да я купувам, въпреки че вече сме възрастни и не виждаме добре. Приятен ден, казва той и излиза от магазина. До края на смяната ми, а и дори след това, 5 часа по-късно, докато се прибирах, продължих да мисля за думите на мъжа. Колко е мило как навиците, изградени в началото на съвместния живот, толкова години по-късно остават, въпреки обстоятелствата. Как нещата не са се променили за толкова години заедно между тези двама души? Ще издържат ли връзките на младите хора в днешно време тежестта на годините? Обикновено, когато съм сама, слушам музика. Но днес мислите, които се въртят в главата ми, наделяха над желанието да си сложа слушалките и да заглуша шума на градския транспорт и къвгите между хората по улиците. Трябваше да тичам през затварящите се врати, иначе щях да изпусна спирката, на която слизам всеки ден. Точно когато се отправях към светофара, носейки чантата си, пълна с хранителни стоки, жена на около 40 години предложи помощта си на възрастна дама, която трябваше да пресече пешеходната пътека, осеяна с трамвайни линии, които, преплитайки се, увеличаваха риска от падане и спъване. Благодаря много мило от ваша страна. Тези думи отекнаха в пространство около спирката. Хората сякаш не се интересуваха за разлика от мен. Такъв малък жест, който не струва нищо на никого, е способен да вдъхнови и мотивира. Такъв жест не само ще промени деня, но вероятно и живота на човека. Не само неговия, но и на всички около него. За тези, които имат сърцето да го видят. Защото имаме очи, но не виждаме. Айде за хубаво. Казахме, че няма да плачем, но...